Браво, моето момче. Напиши ми буква О. Отлично. Напиши ми буква Е. Страхотно. Буква И. Знаеш ли как се пише? Буква И. Как се пише? Браво, моето момче. Б. Чертичка надолу. Чертичка надолу. Тъй. И сега кръгчето. Хоп! Браво, Сево! Четири. Пет. Шест. Браво, Налина! Браво, Пати! Страхотно дете! И последна задача. 6 плюс 3 равно. Браво! Чао, господине! Чао! Браво, Меджид!